Първите километри преминават на фона на спиращите дъха гледки на белоградчишките скали. Това е началото на 26-километровият маршрут, който отвежда до едно от най-древните места в България. Най-предизвикателният участък от маршрута е преди пещерата. Последните километри са постоянен наклон, но усилието си заслужава. Магура е една от най-впечатляващите пещери в България. Над 2500 метра галерии, оформени от карстови процеси. Температурата вътре е постоянна – 12 градуса. Преди 7000 години хора са оставили тук сцени от своя свят – лов, танци, ритуали, календар. След Магура остава кратък преход, само няколко километра до Лозята край село Рабиша. Винарната Магура завършва този маршрут по най-логичния начин – с вино, което също отлежава под земята.